Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално външнополитически експертен форум на телевизия СКАТ. Един стар виц разказваше за патилата на Бай Ганьо на едно международно летище, където той, тъмният балкански субект, многократно се маскира, за да заблуди граничния скенер, но така и не му се отдава и накрая изпуска самолета и излетял без да чака недоверчивия наченец. Днес този брадат виц отново е актуален и докато българското общество е затънало в безсмислени вътрешно-политически скандали, светът около нас и най-вече любимата ни и богата Европа се разпадат като къщичка от карти под натиска на нахлуващите от всякъде външни душмани. Непосредствено до нашите граници две съседни държави изживяват съдбоносни събития, които могат да променят драстично геополитическото равновесие в региона. Съединените щати и Русия продължават да се забавляват, като дрънкат все по-звучно новите си военно-политически играчки, способни да затрият само заброени часове цялата ни планета, а единствената неизвестна величина е позицията на нашата държава пред лавината от тревожни новини, идващи от опасните точки на света. В студиото днес гостуват Зорница Илиева, Димитър Аврамов и Любомир Желев. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. Така, нека да започнем веднага с летящ старт, както се казва, съставащото в съседна Македония. Президентът Георги Иванов се опълчи на Европейския съюз и на Съединените щати и отказа да номинира социал-демократите на Зоран Заев за съставяне на, новото македонско правителство. Госпожо Илиева, нека да почнем с вас и да кажете какво всъщност става в съседната нам Македония. Ами в Македония ситуацията е сложна и това е брънка от един процес, който напоследък наблюдаваме в целите Балкани. Една тревога от сигурността и влошените отношения между всички съседи на Балканите, говоря за Западните Балкани, което на пръв поглед трудно се улавя, а пък у нас някакси политиката ни към този регион е пасивна по традиция през последните години и дори не се отразява. Македония отново е ябълка на раздора, но този път не е само раздор между съседи, но и между геополитическите играчи, визирам веднага Съединените американски щати и Русия, пряката намеса на тези страни в политиката на Балканите, като тази политика, знаете ли как се изразява? Не пряко да само да влияят върху намирането на подходящите на тях хора, на техните интереси, които да управляват съответни страни, а да елиминират съответните съюзници, които традиционно, примерно Русия, е имала в този регион. Това, че на 11 декември имаше извънредни парламентарни избори в Македония, които бяха спечени с много малко, само с две депутатски места повече от управлявалата 10 години ВМРО ДПМНЕ в Македония с лидер Никола Груевски, не даде възможност политическата криза, която е от 2 години в страната, да бъде ликвидирана. Напротив, тя се задълбочи. Защото в този, само 2 дни след тези парламентарни избори, Еди Рама, албанският премиер, събра в Тирана представителите на албанските партии, те вече са 4 в македонския парламент, 2 нови, Албански алианс и партията БЕСА, за която се смята по принцип, че е ислямистка, но това вече би трябвало да се доказва малко по-сериозно, разбира се. Тя влезе с 5 депутатски места, летящ старт за първо участие в парламента, а срив в броя на депутатите на традиционните албански партии ДСИ с лидер Али Ахмети, който от 19 бройки сега има само 10 депутати в македонския парламент, който не е конструиран все още, и партията начало с Мендух Тачи, ДПА, която има само 2 броя депутати. И представете си, в Тирана, под ръководството на Еди Рама, бе изготвена една албанска, която в Скопия, между другото, аз само преди 2 дни се върнах от Македония, казват Тиранската платформа, в която албанските партии поставиха искания, които де-факто наистина реконструират цялата македонска конституция. Претенции за промяна на символите на Македония, като знамето, като химна,
привеждането на албански език като втори официален, т.е. изравнявайки го с така наречения македонски език, права една скоба. Така наречен казвам, защото ние сме признали държавата Македония, например, признали сме нейния суверенитет, но македонски език не сме го признали като официален език. Ние те първа ще имаме проблеми, като се стигне до приемането на Македония в Европа. Защото това е проблем, който ние не можем да разрешим, както, например, е разрешен между Австрия и Германия. Две абсолютно самостоятелни държави, абсолютно имащи своите политики, често пъти противоречащи си, но използват един език. Ама знаете, че няма австрийски език, въпреки че Елка Константинова твърдеше на времето, че има такъв. Точно това казвам. Това не пречи да си говорят на един език, двете самостоятелни държави. Това е начинът за разрешаване на този проблем. Езика е един, държавите са две. Ние не можем да вървим по добре, сега всичко, което се говори, най-така много се коментира позицията на президента, който според някой противоконституционно е спрял социал-демократите и се опънал на натиска на Европа в лицето на Могерини и на Съединените щати, които са искали да се даде карт-бланш на Заев и да се създаде това правителство, за което, както казахте вие, има опасност албански език да стане втори официален. Какво е състоянието всъщност на този международен спор? Защото оставете вътре. Вътре е ясно. Вижте, тук се стига до едно положение, което беше много ясно избояха на срещата Могерини и Иванов. Могерини, която до онзи ден беше в Скопие, то само за няколко часа, защити същата теза, която и Държавният департамент официално оповести чрез своя посланик. Между другото, този посланик в Скопие, американски, беше обвинен от американски конгресмени, че пряко се намесва в вътрешните работи на Македония. Това е факт. Севте посланник, ето викаш. Защото падането на правителството на Груевски всъщност стана благодарение на едни записи, които изтекаха, не че Груевския света вода не напита, както се казва, и че корупционни практики не е имало, напротив, но самите записи за тези корупционни практики на най-високо ниво изтекоха точно чрез Зоран Заев, лидера на опозиционната социалистическа партия на Македония. И те, въпросът, който се задаваше в Македония, беше кой му ги даде и защо му ги даде. Но сега да се върнем на в момента ситуацията. Президента Иванов спря даването на мандат, т.е. отказа да даде мандат на втората политическа партия, класирала се на второ място на изборите, тъй като Груевски не успя да състави правителство, независимо, че беше спечелил изборите, защото албанските му партии отказаха. Сега, дали е искал или не да приеме условията на албанските партии, това остава въпрос. Факт е, че Зоран Заев се надяваше да получи мандат, защото президента Иванов беше казал, ще даде мандат на този, който представи списък с подписите на депутати, които гарантират, че ще има мнозинство в парламента, т.е. от 120 члени македонски парламент, 61 да се броят депутатите, които ще подкрепят. Те станаха 67. Точно така. Т.е. албанските партии, които задължително съгласно Охридското споразумение трябва да участват в управлението на страната, да подкрепят това правителство. И те подкрепиха Заев. Защо? Защото той се съгласи да приеме исканията от тяхната платформа за двоязичност и да... Там има едно друго много деликатен момент. Албанските партии да участват на равна нога с македонските в преговорите с Гърция за името. Знаете, че Гърция е държавата, която стопира членството на Македония в НАТО по простата причина, по свои си, разбира се, интереси, чисто която Гърция отстоява от десетилетия. Тя не е съгласна с името Република Македония. Има си своя област Македония в Гърция. И тези преговори са зациклили вече години наред. Груевски не е в състояние... Така, тоест, ясно. Не ми разказвайте на дълго и широко. Но мотивите на Иванов са много ясни за достатъчно. Ясно са ми мотивите. Според него той казва, че няма нарушение на Конституцията, че не може да се съгласи чужда сила, визирайки Тирана, за това искам да говорим. Дайте да говорим. Господин Аврамов, кажете за чуждите сили и защо те се намесиха. Между другото и Косово подкрепи Тиран. Да, ясно. Кажете, господин Аврамов. Мен ми се струва, че в този район се проявява отново призрака на Велика Албания. Факт. Албанци има не само в Македония, албанци има и в Косово, в Албания естествено, в Южна Италия, в Гърция. Има една подробност, която ние трябва да отбележим. В
общо 80 общини в Македония, 17 са с над 20% население, албанско население, което по македонската конституция им позволява да използват албански език в тези общини. Даже те го преподават там в училищата и тъй нататък. Сега в Македония хората на Груевски, на българофоба, нека да го кажа Никола Груевски, манифестират по скопските улици срещу идването на евентуалното правителство на Зоран Заев и това, че той се подчини на исканията на албанците и главно на Али Ахмети. Само, че има една друга подробност, че преди да вземе мандата Никола Груевски, когато е подготвил евентуално да стъпи на власт, той е подготвил същия законопроект, както Зоран Заев, и се подчинява на албанските искания. Например, той в този законопроект има това, че трябва да се разреши на албански да бъде използван в парламента и на заседание на правителството. Полицейските символи, знаци в албанските региони трябва да бъдат с албански, на албански език. Паспортите, които се издават на албанците от Македония, трябва да бъдат на албански, на езика, на който говорят и така нататък. Така че там има едно, в момента едно голямо надлъгване, защото се оказва, че и това, което искаше да направи Зоран Заев, и това, което е искал Никола Груевски, е почти едно и също. Така че това двоезичие на албанците напълно е възможно да се случи и под натиска на западните сили, разбира се. Преди не много време, може би преди месец, един американски конгресмен каза, че Македония трябва да бъде разделена между Гърция и България. Но има нещо... Между Албания и България. Да, и Албания също. Сега и Гърция. Аз искам да припомня, като говорим за Македония, при няколко години българската общност в Торонто, Канада, написа едно отворено писмо до бившия генерален секретар на ООН-то Бан Ки Мун. Цитирам. В доклад на Американския конгрес от 1983 година, казват те, е написано, че населението на Македония е съставено от 2/3 българи и 1/3 албанци. Къде отидоха тези българи, за които няма място в македонската конституция? И къде е, какъв е този македонски език, който още 2005 година Европейския съюз призна за диалект на българския и македонската история за българска история? Така че аз мисля, че има опасност от това, което става в Македония, има опасност и за българска държава, защото така, по ефекта на доминото... Господин Желев, тук до тук е ясно. Този бил българофоб, он е бил такова. Ние нямаме обаче, ние, които сме ни от най-заинтересованите съседи на Македония, нямаме нито официална, нито неофициална позиция, нито подкрепа към едния или другия вариант за правителство в Македония. Защо е така според вас? Поне да протестираме срещу намесата на чужди държави. Момент, госпожо Илиева, вие сте царица на протестите. Кажете, господин Желев. Защото бившият президент Плевнелиев, нали, знаете какво каза, че заради антибългарската кампания в Македония, той бил наложил ембарго на своите посещения, отказвал всякакви визити, т.е. много удобно да стоиш на Дондуков 2 и да гледаш какво става в Скопие. След Румъния, протестите. Може ли да пуснем покритието? Да, пуснете, госпожо режисьор, която в момента вероятно ни наблюдава, и а може би не, видеото с Македония. Кажете, господин Желев. И освен това, може би имаме някакъв така насаден страх да не засягаме тази болезнена тема, защото позволете ми да кажа, мое мнение, обстановката сега в Македония много напомня обстановката в България преди 25 или 6 години, когато едни подчинени на чужда държава партии, тогава беше само една, под натиска на Лондон и Вашингтон, бяха включени в изборите, бяха признати като политическа партия, с условието, че ако не им се разреши това и това, те ще преразгледат отношенията с новото демократично управление на България. Има примери, бившия покойния лека му пръст министър-председател Димитър Попов в спомените си документално показа как в Лондон му е бил упражняван натиск. Той на него и за Турция му беха упражнен. Той е цара на
поемане натиск, на натиск. Натиск. Да. А освен това, пак го казвам, имаше сега, не знам дали е Тодор Чуров, замминистър на външните работи, който тогава, 90-91 година, беше временно управляващ посолство в Вашингтон. И има от него изпратена телеграма до външно министерство, където са му казани точно тия неща от директора на дирекция Балкани и Югоизточна Европа. Беше извикан департамента. Да, да, точно за него става дума. И какво му бяха казали? Съединените щати ще преразгледат отношенията си с България, ако на ДПС не бъде разрешено да участва. Да, ясно, да оставяме ДПС. И последно, да, само да завърша. Ето, за външната намеса, вие казахте, но аз ще кажа конкретните имена. Джес Бейли, посланика. Посланика американска в Скопие. Че постъпката на Георги Иванов отдалечавала Македония от фундаменталните принципи, на които е изградено НАТО. В същото време, английският замминистър на външните работи и директор на управлението за Европа и Америка, той се казва Алан Дънкън, е бил на 22-24 февруари в Скопие и в конфиденциалните разговори е казал на Георги Иванов, че трябва да преразгледа взетото решение. Толкова по този което въпрос. Му го каза и Могерини, между другото. Точно Могерини, да. Да. Тя каза, не гасете с бензин огъня. Уважаеми гости, вместо да ми преразказвате какво сте чели по различните медии, кажете сега, ние, които всъщност албанския кошмар се състоя, който го очаквахме още от началото на разпадането на бивша Югославия, началото, когато казахме, че това ще се случи, ето го, на прага на България. Ние, които отворихме кутията на Пандора, като признахме независима Македония, какво трябва да направим днес и каква трябва да бъде нашата реакция, госпожо Илиева? Вижте, аз тук искам да обърна внимание. Не, не го усуквайте. Какво ще трябва кажа, да направим? Защото го слушам мой... сега, господин Аврамов, он е бил българофоб, он е бил еди кво си. Президента казал, че не го интересува Македония. Спори се за езика. В крайна сметка, до нас се разпада една наша, бих казал, сестра, ако мога така да се изразя, етническа сестра. Каква трябва да бъде нашата позиция? Дайте конкретно, не ми го разказвайте, какво сте прочели чужди мисли. Кажете вие. Сега, аз искам само да кажа, че албанския фактор, който се явява решаващ Македония, Косово и Албания, всъщност да оформя така наречената мюсюлманска дъга на Балканите и тя е около България. И това, че Запада подкрепя Зоран Заев чрез и го притиска чрез албанските партии. Това е партии, ясно. Какво трябва да направим значи, ние? Това значи, че ние трябва да имаме не това като политика в момента, а трябва да излезе поне външно министерство. Защото, знаете ли, не можем ние като България сами да застанем и да кажем чакайте срещу Еди Рама, примерно. Чакайте. Или Хачин Тачи. А защо трябва ние да водим една подмолна политика и едва ли не да не се блазне в момент, подмолна. Слушайте ме да, като говоря, да се блазнеме от идеята, че сега седаме с албанците и си делкаме Македония и ние кярим това от тази работа. Това е недопустимо. Има хора, които с това ни го внушават тук. Има хора не да само тук. Например, самия факт, че албанците изведнъж са се съгласили да имат българско малцинство в Албания. И ни ласкаят и ни точно ухажват, докато... Което доскоро беше признато от тях като македонско. Докато падне мандалото. И аз задавам въпроса срещу какво изведнъж те са решили това нещо и под чие давление. Но има нужда от една декларация, в която да се каже, че е недопустима намесата на външни сили във вътрешните работи на държавата. Добре, Македония. Ясно, медногласният Герджиков, господин Аврамов, ще успее ли да се изправи и да каже, защото че поддържаме на нас... Георги Иванов? Поне това да каже, защото това е най-важното. Той би трябвало да каже. Или пак новия ни президент. Да, но аз си мисля нещо друго, че ние поначало нямаме определена концепция, определена доктрина спрямо Македония, защото я нямаме още дълго време. И за Балканите време нямаме, изобщо нямаме, като цяло. Да, въобще нямаме, защото когато Желю Желев призна държавата Македония, след това някой му подсказа, че е прекалил с това и той се яви пред публично и каза, че ние признаваме държавата Македония, но не признаваме македонски език. Така, какво означава това? Оставаше да кажа, нашата... че не признаваме и македонската нашата валута. Политика... Такива глупости могат да слушате непрекъснато. Нашата политика след 89-та на българска държава е абсолютно импотентна, да не кажа, че в някакъв момент е безгръбначна спрямо Македония. Ние нямаме ясно изразена като позиция. Като се почна от Стоян да Ганев, тогавашния външен министър на хубавите, умните, които сега продължават да ни лъжат тук, че за най-великите и непрекъснато, като се върнем назад, виждаме, че цялата провалена
българска политика се дължи на тия сините талибани, пък и червените се намесиха накрая. Всичките агенти на чужди държави, които докараха до там, че сега да нямаме позиция по най-важния въпрос. Господин Желев, един наш секретен сътрудник от иезуитските орден, иезуитски орден, сигурно ви е известно. Това непрекъснато ни съобщава за намесата на Ердоган и разузнавателната служба на Турция в македонския проблем. Допустимо ли е това според някои италиански разузнавателни служби? Какво мислите вие по въпроса? Турция си работи много активно в Македония. Но ето което каза Косово... и госпожа Илиева. Мюсюлманската дъга отново се, макар че албанците се правят, че са, не са чак такива фанатици и мюсюлмани. Да. Ясно, стратегическата дълбочина е написано черно на бяло. Кажете, господин Желев, може ли да има темата... турско, припомнете ни, да. Имаше намеса в Босна, имаше в Косово, сега може да има в Македония. Ма тя си има. Да. Там има определени... Мамуша ли беше общината? Точно така. Където тя е изцяло турцизирана. Там непрекъсто има емисари, там работи ТИКа, Агенцията за международно развитие и сътрудничество. Там се правят колективни сюнети по 400-500 деца. Там с... са училищата на Гюрена Христова. Абсолютно мамуша, така. И понеже стана дума, господин Солаков, преди две години, ние сме го отразили това първи единствени, Давут Олу в качеството си на министър-председател при официалното си посещение в Македония, какво обеща на македонците? Това беше разнесено. Първо, аз получих, каза от неправителствените организации на гражданското общество и нашите сънародници, молба при следващото си идване на всяка турска къща в града, където е бил, да подаря по едно турско знаме, по един екземпляр на Корана и по един турско-македонски речник, да учат турски език децата на нашите сънародници. И черпеха с турски чак, да кажем, на Скопи. Да кажем и да припомним на нашите зрители, че благодарение на тогавашната министър-председателка Тансу Чилер, преводачите в Анкарското външно министерство, които до този момент превеждаха на български език всяка един диалог между македонски и турски дипломати, преминаха на този, както го наричат, македонски език, което отприщи още тогава идеята, че Турция ще се намеси още по-активно за разцепването на Македония и засилване на мюсюлмански елемент. Дъгата, да. Точно. И понеже стана дума тук за Давут Олу, разрешете ми, че ви отнема само 4 секунди. Какво е написал Давут Олу? Това е есенцията на цялата турска политика на Балканите. Цитирам... Подкрепена, между другото, от Запада с последните изказвания на техните представители. Естествено. На страница 154 долу последните 4-5 реда. Какво пише Давут Олу? Двете първостепенни цели на балканската политика на Турция в краткосрочен и средносрочен аспект са стабилизирането и укрепването на Албания и Босна и създаването на международно правни основания за разтваряне на защитен чадър над етническите малцинства в региона. В рамките на тези правни основания Турция трябва непрекъснато да се стреми към получаване на гаранции, които ще й предоставят правото за намеса по въпросите на мюсюлманските малцинства на Балканите. И последно изречение. Красноречив пример от най-новата история е кипърската военна операция, която придоби легитимност. Моля ви се, придобила легитимност с помощта на подобна юридическа рамка. Край. Добре. И вижте добре. Как реагира Москва на... Момент, ще питаме и за Москва, но тъй като зрителите вече напират, дано да не е луди от Казанлък, но ако е той, поне да го пуснем, защото ти да си взима хапчетата. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Ало. Добър ден, не е луди от Казанлък. А, добре, други от София. Кажете, ако обичате, слушаме ви. Аз си пих хапчетата, така че... А, добре, значи да спокойно да ви слушаме, няма да побеснеете. Кажете сега. Това е глоки вариант. Да. Искам да кажа друго. Вие говорите за нашата държава, за Албания, за Кипър, за Македония. Това са едни малки държавички, които от тях нищо не зависи. Всъщност, ако ги привлечат тези държави, като един вид, като, да речем, това са едни малки лодки в бурния океан, в който се намира в момента света. Ние тези малките лодки винаги трябва да се движиме или близо до врага, или близо до някой голям кораб, който да може да ни помогне. А всъщност ние към кой сме сега? Не сме? Вие сте абсолютен последовател на другаря Живков, който при трудни обстоятелства казваше другари да се снишаваме.
Точно нали? Така. Но... А, така, ето вие сте този човек, кажете. Само да ви кажа допълнително. Знаете ли, смисъл такъв, за да може да направим това нещо, бих ви казал, ние нямаме такъв ръководител. Но ако погледнем другарят... Ясно кой бе, аз ги знам кой ще погледнем. Ама и другарят, еди кой си, и той нещо не го дава много така агресивно тук. Не иска да влиза много тук. Знаете ли... В батака балкански. Само да ви кажа, другарят Путин, който като никой друг знае какво е нужно да направи днес, за да победим утре и завинаги. Затова, ако другарят Путин видите, че скача в някаква пропуск, веднага скачате с него, защото знаете, че ще бъдете със сигурност победители. Това е при другарят Путин. Много добре вижда нещата далече пред себе си. А вие, нашите политици, досега това с очила, само че на тези очила се сложи не лупи, а монетни от долари. И те нищо не виждат от тези долари. Само виждат до пред носа си. И това е, продават им пари и ти играят те както си поискат. Затова трябва да се намерят първо главният политик, който да ни поведе. А този политик, вие го знаете, кога съм ми казах, трябва да... Вие като чуете думата долари, се подмокрете, нали? Помните как купувахте и продавахте уиски с долари. Сам мислите, че аз се занимавам с такава търговия. Благодаря ви. Другаря Путин, каква беше, Зорки, реакцията на руското външно министерство? Доста остро беше. Остро, кратка, лаконична. И каза, че Западът използва албанския фактор и се намесва във вътрешните работи на независима, суверенна Македония и би трябвало да остават страната сама да реши проблемите си. И това е така, защото зад кулисието в Скопие твърди, че Груевски е раздразнил Запада не защото официално декларира евроатлантическа ориентация на страната, а защото не е приел да бъде участник в санкциите спрямо Русия. А Русия, че има интереси на Балканите като традиционен геополитически играч тук в региона, никой не може да го отрече. Плюс това, не забравяйте, че все пак славянското, православното население на Балканите винаги се наоко е гледало векове наред към Москва и е малко трудно сега да се, особено пък като си има предвид връзката Скопие-Белград, т.е. страните от бивша Югославия, нормално да се предположи, че Русия не само ще отстоява своите интереси на Балканите, но ще кръстосва саби с Вашингтон по балканската политика. Доскоро се смяташе, че Тръмп не е реагирал спрямо Балканите, че не е избистрил позицията си във външната политика към този регион, но сега Държавният департамент излезе с едно кратко също съобщение, в което подкрепи Косово в неговата. Нормално е, там е голямата американска база Бондел, така че... Бонстил, да. Бонстил. Съжалявам за я. Господин Аврамов, между другото... Докато чакаме Македония да изгори в пожара от сблъсъка между великите сили, не смятате ли, че ние имаме евродепутати, доколкото знам, които би трябвало по едно време бяха доста активни по отношение на Македония, да инициират една среща, да инициират една обща европейска позиция, защото този начин, по който Могерини реагира, имам чувството, че не се е допитала до нашата позиция. Защото някак си увисваме ние все едно, че нас никой не ни пита. Разбира се, те би трябвало да инициират такава евентуално обща европейска. Да, такова заседание в Брюксел. Мисля, че Могерини действа по един рутинен начин, даже в известна степен аматьорски. Искам да добавя обаче нещо друго. Първо, ние трябва да сме наясно, че по ефекта на домино това нещо може да се прехвали в България. Това, което става в Македония. Второ, това е най-голямата опасност. Това, което става в Македония, е част от така наречената източна политика на Съединените щати, която започва още с разгрома на войната в Босна и Херцеговина, която беше инспирирана отвън. След това дойде войната в Югославия, която беше разцепена на малки, бедни и послушни държави. След това американците решиха да изтеглят своите бази от бившата Западна Германия на изток. Направиха най-голямата база в Европа в Косово и изтикаха на горе по етажите на властта наркотрафиканти и убийци. Да не ги споменавам кои са, но... Направиха после същото така, в Черна гора. Американци, да. Американците политици не са гнусливи, затова изтикаха в Косово наркотрафиканти. След като разгромиха Югославия, това беше края на първи етап, следва втори етап, който визираше България с нейното важно географско положение. И не е случайно, че те ни притиснаха преди да влезем в НАТО да унищожим всички свои високотехнологични оръжия, нещо, което направихме, предателски. И след това дойдоха тук и
хванаха няколко бази в България, три бази, после и четвърта, големите складове в Айтос, за да могат да контролират проливите Кавказ, Средиземно море, Черно море и така нататък. Това беше целта и ние фактически се превърнахме в една територия, която сега е плацдарм за операции спрямо чужди държави. България е това в момента. Защото има и тайно споразумение между България и Америка, точно за тези цели. Между другото, вие преди малко споменахте за някой от македонските политици и го нарекохте българофоб. Никола Груевски. Добре, ама ето сега Груевски и позицията му поне привидно е от полза на България. Да. Той има косвен. Как да реагираме ние, когато българофобите водят политика, която е наш, в наш интерес? Сега, искам да, само да спомена за него няколко думи. Говорим за политики. Сега, какъв е Груевски? Аз знам, че играч. Знам, че в момента и той е затруднен, защото без албанците не мога да направи правителство и така нататък. Точно за политика говорим. За неговата политика, 2011 година, когато Македония честваше 20 годишнината от своята независимост, Никола Груевски в една комично самонадеяна реч в Скопие каза, че София няма да определя бъдещето на Македония, защото те били храбри, силни и... Той е прав. Така. Той е прав. И няма да променят... Тя София какво прави? Тя освен да обърка нещата, нищо не прави. След това обаче, множеството, заедно с официалната делегация там в Скопие, отиде в така наречения музей. Навосъчни фигури правят голям музей, в който са сложили... За който, между прочим, можем само да мечтаем така, у нас. Сложили се на... Кулишев, Лазар Кулишев, българоубиеца, той е Кулишевски, но истинското му име е Кулишев, който изби хиляди българи след Втората световна война, пък и преди това. Там е на Хилми Паша и на други такива, на Кара Джорджевич, който по време на Балканската война беше в Скопие и направи куп порази и беше разстрелян по-късно 34-та година от родения в Велинград. Но има и на Вапцаров. Сега, добре, ясно, разбрахме, че е българофоб. Това е част в... Тогава, между другото, в стихотворението на Вапцаров пред смърт му беше прочетено в този музей на така да речения македонски език. Добре, ясно. Господин Желев, българофоб, не българофоб, към кого трябва да насочи нашето внимание и какви трябва да бъдат нашите интереси в бъдещето развитие на македонския процес? Давайте така да говорим конкретно. Дайте да не го усукваме. Може ли ние да се прегърнем с българофоб, да забравим нашите вътрешни между Македония и България в името на спасението на страната и на християнството. Крайна сметка за това става въпрос. Тук може да се... Ето го Радев, много удобен. Ето го Герджиков, дето казва, не му търсят отговорност за нищо. Да вземат нещо, да направят нещо, което трябва няма... Трябва гъвкава политика, господин Солаков. Драстична политика. Точно така. Да. В този момент, след като интересите на България налагат да подкрепиме дори такъв, както се изразява господин Аврамов българофоб, защото той казва, ние няма да се съгласиме за разпада на Македония, ще подкрепиме правителство на Заев само и само да се откаже от албанската платформа. Ето това е изход. Така, той предлага този изток, в такъв момент бихме могли да изразиме една позиция, да се слушат в гласа на разумните политици в Македония. Не е нужно да се споменава име на някого. И това, ще откаже задълго албанците от продължаващата агресия. И между другото, тези, които подкрепят, а те са 50-50 там, може които подкрепят Дуровски. И да престанем да флиртуваме с албанците. Точно това е много важно. Без да си разваляме отношенията, разбира се. Да. Една реплика искам. Да. Платформата на Зоран Заев е същата, каквато е на ВМРО ДПМ на Никола Груевски. Абсолютно също, само че съвсем скоро стана известна платформа. Тя не е на Заев тази платформа. Не, искам да кажа, че това, което Заев искаше да направи с албанците... Той е рекетиран, за да го направи. Това нещо, за да стане премиер. Искам да кажа, че те се дублират тези платформи. Това е опасно. Но Груевски в момента използва кос. Вижте какво, бе, господа и госпожи. Те надават ухо, какво ги съветват отвънка. И всеки там комбинира, за да оцелее политически. Въпросът е най-мразаната от тях държава, тяхната съседна България, да ги посъветва, да си подадат ръка. Ние се опитваме тук да си подадем ръка на някои партии, за да преодолеем общи проблеми, а там за нас е най-изгодно това. Това е изхода. Господин Желев, какво мога да направи президента Радев за тази и Герджиков? Какво? Вие сте дипломат, знаете какви инициативи, писма, изказвания, какво може да се направи?
Еми, писма, изказвания и някаква балканска инициатива може интервю да се... Интервю пред голям американски вестник. Да. Що трябва да ги учиме, бе? Съветника му на Радев е, сам са учил във Франция, в Сорбоната. А го гледам вчера, се занимава с жените от ГЕРБ. Наричал ги харем, там нещо. Ето бе, за какво става въпрос, господин Христов. Иво Христов, какъв сте там съветник, на, началник на кабинета? Посъветвайте президента Радев да се заеме активно с македонския проблем, за да видят най-после България, че съществува на тази балканска карта и то с най-важния проблем. И да ни почувстват македонците, обществото. Да, и македонците, но и американците, па и руснаците. Кажете, господин. Е, първото, което ми идва на ум, това е отдавна не е имало белградски мирен процес, както беше преди. На времето ние го инициирахме и беше много успешен. Да. Айде сега. Когато най-много се мразахме с Югославия, ние направихме 88-ма година срещата. Да. Разбира се, да се инициира една среща балканска, да се поставят въпросите в новите условия на НАТО, на Европейския съюз. Конфликта само между... за пенсиите мислят 40 лева някакви милостини да дадат и това смятат, че това е върха на тяхната политическа дейност. Нали сме водеща сила, да, на Балканите, говорим, да. Стабил, остров на стабилността, ами да излезе, то наистина... Добър ден! Добър ден, уважаеми господин Солаков. Кажете, господин Николов, слушаме ви. Ало, слушам. Всяка неделя разглеждате националната сигурност на нашата държава и как нашите институции да я поддържат, така че народът ни да живее в спокойствие и в мир. Ами, от анкетата, която бяхте направили още миналата седмица с Теодор Ангелов, за мнението на българските граждани, дали да има присъствие на американски войски, както в Черно море, така и на нашата територия, се разбра, че те не са съгласни. И аз тогава ви зададах въпроса на вас и на вашите гости, за присъствието на руските техника, на руската техника и руските комендатури, които бяха преди падането на Берлинската стена на територията на България. Колко бяха на брой, и вашия гост ми каза, че той нямало от 52-а година насам. Ми аз работих в такава комендатура 10 години, господин Солак. Не, ми не знам аз, що не го казахте? След Берлинската стена минимум 10 бяха на само на военните летища и всяваха голям респект в българското общество. Сега, защо да няма американска армия, която именно това ще направи? Защото ние имаме друг договор. Няма го Варшавския договор. Ние сме натовска. Какво предлагате вие? Конкретно да има американска комендатура къде? По летищата ли? Ами, както имаше руска техника по летищата с всичкият състав от българи да го обслужат. Ами нека ни не дадат НАТО техника. И сега. И на... Да, не, ма, господин Николов. Безумие. Господин Желев каза, те само то на войници лесно, ама техника не ни дават. Ние искаме техника. И тогава да има комендатура. Ами руснаците как дадаха на времето? Ема те дадоха техника. Американците си идват, взимат и си идват, взимат, доставят и пасе връщат. То без техника комендатура не може да стане. Ясно, благодаря ви. Кажете, господин Желев. Това не са никакви комендатури. Комендатура, това е да внасяш ред в гарнизона, да управляваш там мобилизационните процеси. Това са хора, които обслужват руската военна техника. Естествено, да. И които е, може би там... при тях се нарича комендатура. Аз не съм много ясно. Това не са бази. Не е база, той говори за комендатура. Така, група съветници за малко военно съоръжение. Да, и координация на действията на авиацията на страните от Варшавския договор. Ясно. Това е цялата работа. Също и към ракетните координация, бригади. Координация, разбира. Чакайте сега, в момента в България също има командни центрове, които бяха създадени наскоро. Има ги, бе, има ги. НАТО има няколко до нас, до Пирогов. До Пирогов. Да. Само, че те са от друг тип. Той иска да каже изнесени на такива стратегически точки, където може да се водят военни действия, като летища, гари, може би, не знам, бази. Не знам, аз не съм специалист, затова питаме, тук имаше човек, който каза, че няма. Добър ден, ало! Ало, добър ден, извинете, господин Солако, добър ден и на вашите гости също. От София се обаждаме така. Искам да ви кажа, добре сега, ние разглеждаме, нали, околните балкански страни, ами не трябва ли на първо да видим, че в цяла България тук има от Турция дават пари за обучението, за изхранването на някакви училища.
По този начин те турски език ще се превземе почти от половин България. И какво правиме ние? Ще останеме като Косово, като Албания и като Турция, нали? Турски език да завладее България. Госпожо, най-малко може да ни упреквате нас, че мълчиме по този въпрос. Аз не казвам, че мълчите. Да. Ало? Да, слушам ви, кажете. Така, отделно искам да кажа, какви са тия имами? Защо държавата не провери, не влезе в тия джамии, където са по не знам колко в градовете там, в Кърджали, по 5-6 джамии, да влезе какви са тия имами от чужбина, които тук обучават дори малки дечица от 5 годишни на Корана да четат, а и малко по-големи да не изоставят Корана. Ми това значи, че наистина, че България от бебешка възраст, бете речено, почва да обучава малките дечица и голямите. Помните ли, другари Иван Костов и неговото правителство, който на времето разреши на тези имами да дойдат, така че напишете му писмо да ви отговори. Той сега е точно на обратната позиция и говори срещу ислямското нашествие. Тогава той подписа за тези, нали господин Желев, той подписа за размяната на такива платени от Турция свещеннослужители. С работни визи, едва ли не с дипломатически. Натиска обаче, ето господин Аврамов знае, аз също много добре знам нещата как са. Началото на лятото, юни месец 1994 година, тогавашният директор на Дианета, Мехмет Нури Алмаз, чието проповедници още тогава, според публикации... При правителство на Беров. Така беше, Беров с ДПС беше, помните. Да, така. Да. Още тогава неговите проповедници в Германия, според публикация 95-та година на списание Фокус, бяха изгонени от Турция, защото бяха устроили една шпионска резидентура в сградата на Зираат банка с Земеделската банка в Германия и ги изгониха тогава митаджиите под прикритие, религиозно прикритие, което сега се повтаря в много по-големи размери в Холандия, в Германия, Австрия и у нас. Тук мога ли само да допълна, че освен, че трябва да се освободят тези чужди граждани, главно турски, които работят и в главното мюфтийство и са имами на територията на цялата страна, главно в смесените региони, би трябвало крайно време ние да си създадеме училище, което да обучава за имами наши български мюсюлмани. Има такъв институт. Там да се взимат кадри за имами. Ами, защо им признават тия документи, които им да... Това е нещото, което трябва да се направи. Знаете, че ходят и по Саудитска Арабия, по Турция. Ние нямаме ред. Аз се чуда на тази агенция по вероизповеданията да покаже някакъв ред, някакъв правилник, по който се признават правата на българските имами. Русия сложи ред. Русия сложи ред, като се разбра с Саудитска Арабия, неговите на Русия, нейните имами да се обучават в строго определен институт, което те го провериха, сключиха договор и там само учат руските имами. Тези, които трябва да учат навънка, смисъл на по-висока категория, иначе и те си учат да пустият. Но в момента си строят пък техновише учебно заведение. Ами ще си строят, кажете, господине. Въпросът пак опреда държавна политика и нещата бяха оставени в ръцете на главното мъфтийство до някъде и на разни такива главни мъфтии, някои от тях йордански-турски възпитани, като сегашния. 1994 година, за която говори господин Желев, тогава дойдоха с Мехмет Нури Алмаз цяла делегация тук, поискаха държавата да плаща заплати на имами, да се ремонтират джамии и точно същата година, от същата година, започна масово изграждане на джамии в западните Родопи. С високоговорители. Точно така, като фундациите на терористичната организация Мюсюлмански братия построи близо 40 джамии, отделно са ремонтирани. И защо точно западните Родопи? Защото там е входната врата на така наречената ислямска дъга, която тръгва от Босна и Херцеговина, минава през нашите Родопи, Кърджали е специален пункт за тази дъга. Главен брешлен. Точно така. И минава в западна и източна Тракия на турска територия. Затова от тогава България няма абсолютно никаква политика. Ето още една задача за господин Герджиков. Вместо да сменя началника на отбраната, да спори тук по тези важни въпроси, е един прост такъв акт да реши въпроса с имамите, да се спрат
възможностите да идваме тук. Господин Сулаков, те просто нямат понятие. Те не разбират какво зло е агресивно. Абе, как да нямат понятие? Нямат понятие. Те не познават дори, те не знаят какво означава дори радикален ислам. Този усмихнат Ради Найденов да го питат може ли да върши работа или ако не да го изритат. Кажете, господин Найденов. Това идва като посланик от Германия. Той плюс това има опит и знае. Попитайте ли какво означава радикален ислам, не могат да ви обяснят. Да. След примера на Австрия, зад който заставаме твърдо, абсолютно, и бихме желали нашия закон за религията, за вероизповеданието да бъде точно копия на Австрия. Знаете ли, че Словакия преди 15 дни прие промяна в закона техния? До сега населени места, които имаха до 20 000, нямаше право да се строи джамия. Словакия, там представете си какъв религиозен натиск има в сравнение с България. Никакъв. Но хората имаха граница 20 000. Сега дигнаха границата. Ако има по-малко от 60 000 регистрирани мюсюлмани в населения пункт, никаква джамия не може да се строи. На територията на цялата на страна няма толкова. Те нямат 60 000, но хората се гарантират предпазно. Абе, да кажем, ние джамиите сега поне, тъй като са ги надсвъкали. Австрийският закон е преведен на български и никой не иска да го... Поне да го... Не остана време. Подложи на диалог. Словакия отказа да приема мюсюлмани, сега мигранти. Разбира се. Ако... ние най-малкото трябва да въведем ред. Ако няма, както казвате, необходимия брой хора в даден район, да не се разрешава строежа на нови джамии. Освен това, на всяка построена нова джамия, ако не може да се осигури състав, който да е съгласно закона, нали, който ще приемем, да завършил у нас или пък завършил под лицензиран контрол, да се затваря и предава на общината като средство за общинска собственост. Уви, господин Сулаков, изпуснахме положението. Не, как ще ме го изпуснем? Ето, защото, аз пак казвам. Защото за 15-20 години... В момента служебното правителство е с развързани ръце. Дето казват, никой, пред никой не отговаря, освен пред президента и пред Бог. А той се кълне, господина Герджиков, че е християнин, такъв готин човек, пише стихови. Не, аз говоря за друго, че за това, което говорите, така е, но само, че ние трябваше да го направим много по-отдавна, защото исляма... Добре, да, кажете! Исляма отдавна маркира териториите на... Да, слушам ви, кажете! Просто ме тревожи въпроса за Македония. Да. Загрижени сте много, обаче бъдете спокойни, те ще се оправят. И вие се оправете с турците. Става въпрос друго. Вие храните една змия, която се нарича ВМРО, и която дава такава политика да присвои Македония към България. Еми, нали България е майката на Македония? Вие какъв сте? Говорите български, а па се държите като турчин. О, мой линде. Вие сте точно турчин, а вие ни съветвате да зарежеме Македония и да я дадеме на мюсулманите. Това е вашия акъл. Толкова ви стига акъла на вас. Вие не давахте Балканите. Добре, айде, няма да се разправяме с македонисти тук. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Добър ден, заповядайте. Някой да се обади? Няма. Уважаеми зрители, връзката е директна, не се услушвайте. Говорете. Ало. Ало, добър ден на предаването. Да. Специални поздрави към Любомир Желев, един прекрасен балкански анализатор. Искам да кажа две неща. Първо, по въпроса за НАТО. НАТО с споразумението с Русия трябваше да прекрати разрастването на изток. Този договор се загърба, той не се спазва. А главната цел на НАТО е преддислокация на всички бази, които са в Западна Европа. Господине... Рубеж. Ето, вижте, в Косово, в Полша, в Чехия, господине, в Румъния, господине, България, това е главната цел. Преддислокация за... Господине, слушате ли ме? Слушайте ме. Слушам, господине, договор няма. Лошото е, че на Горбачов само му обещаха и той им повярва. Това беше уж джентълменско споразумение и той повярва и те го измамиха. Това е цялата история. Господин Сулаков, да. Договор има. Договор има. Искайте от... Няма договор, сега няма да спориме с вас. Ало, добър ден, заповядайте. Добър ало. Ден, господин Сулаков, и на вашите уважаеми гости. Да, слушам. Господин Сулаков, моля вашето предаване
моя стил като картешница да ми разясните. Така, господин Солаков, какво става с госпожа Елена Поптодорова? Истина ли е някаква ондурмалия и дали няма някаква връзка, което казват някои, че тя по всички медии е пропагандирала за шихтовия газ? Дали няма някаква международна тук, големите кораби, дали нещо ни подготвят, не е подготвено? Кажете ми, разяснете. Вие, на вас много ви се иска да има руски заговор, както ви усещам. Не, грешите. А това е просто кражба. Грешите. Ще ви кажа, нали, докато Европа, след малко ще обсъждаме Европа на колко скорости иска да ни вкара. У нас се краде на 4 скорости. На най-ниска скорост крадат циганите, крадат хляб и салам. Следващата скорост полицаите крадат цигари. На трета скорост такива дипломати, като госпожа Поп Тодорова, крадат скъпа козметика. И на най-висока скорост политиците обират държавната хазна. Какво не ви е ясно? Защо трябва американците или руснаците не. Да се заговаря? Вие усещате ли, че като хванат ни крадци, особено във военното министерство, те казват, ние сме от НАТО, Русия иска да ни провали. Същия номер почна другарката Поп Тодорова, излезоха американчетата тук, както им викам тия топчетата американчета, а Путин е направил тази Курт Капан. Абе, те просто са си апаши. И то не от вчера. Вие знаете ли, че в листите на няколко партии има няколко клептомана, които са водещи? Няма да ги кажа сега, но защото след време... Има ги клептомани, има едни, дето ходят и търсят млади момчета край Софийската баня и те са водещи на листи. Да не ви разказвам, господин Василев, по-добре се успокойте и престанете да ровите из конспиративните теории. Господин Солаков, чуйте ме, аз да кажа две думи. Е, аз нали искахте като картечница да говоря. Ето, сега сте вие. Айде. Да, благодаря ви, в моя си бяхте. Да. Господин Силакос, чуйте ме сега. Аз даже госпожа Елена Поптодорова не казвам. Защо да е кражба? Вие чували ли сте за разсеяност, господин Силакос? Абе, как ще е разсеяна? Те хващат 3 дена след кражбата. Как като се разсеяла... Това е номера, бе хвала след 3 дена. 3 дена, що не се е сетила да отиде да си плати? Това е номера. Ще ви кажа защо. Аз ви казвам, вие няма да ме остави да ви кажа. А за това, когато ви казвам, че едно момче, когато беше, го фанах полицаите, че краде, помните ли коли, и ти го фанах фанах, когато каза, че се скри от дъжда. Аз ви друго говоря. Аз в случая ви казвам много примери. Вие не ме слушате, господин Солаков. Не съм емоционален. Какво казвате сега? Какво е направила Поп Тодорова според вас? Давам ви пример за разсеяност. Даже господин Тоцев сам каза, че един път видима къде не взява с кошница, без да иска. Да не биде краде кошница, бе, господин Солаков. Абе, това е съвсем друга работа. Даже още пример ще точно, па, точно най-скъпата продукция ще вземе да я забрави. Не най-скъпата. Вие знаете ли какви продукции има? По за 50-100 хиляди лева. Добре, според вас какво е? Сега лъжиме, че тя е крала, така ли? Не е крала. Жената просто се е заблудила. Просто е заминала. Аз не знаете, че аз не... За къде е заминала, ало? Аз се наричам червената гугутка. За къде е заминала? Не знам, аз се наричам червената гугутка. Тя влиза... Аз няма симпатия към нея. Слушайте сега. Е обяснен. Слушайте сега. Тя влиза от България, влиза на фришопа. Взима какво? Взима и си заминава. След 3 дена камерите там, които гледат, са направи анализ и са я потърсили. Тя за тия 3 дена не се ли е сетила, като е видяла кремчето, че не го е платила според вас? Сетила се, сигурен съм, но тя ще се компрометира. Тя мисля, че не е голяма сумата, за да ни се изложи. Ма тя си е помислила, че е откраднала и няма да я хванат. Не е откраднала. Аз не обичам... Добре, айде, с вас пък не мога да се спори. Вие сте на магаре на мост. Само и само да е Путин в центъра на заговора. Вие сте като тая безмозъчна група от тук седесарчета, които бяха комунисти преди 10 ноември, сега стана, не знам, сини талибани. Да не говориме повече, че ме ядосват. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Да, слушам ви. Добър ден, господин Солаков. Чест и почитание на вашето предаване. Обаждам се от Пловдив. Искам да кажа само 1-2 изречения. Всичките тези диспути, тези разсъждения и анализи не вършат никаква работа. Имам предвид следното, че хората, които ни управляват, просто не са си на място и не заслужават постовете, които заемат. И докато постовете, отговорните, се заемат от такива службогонци и национални предатели,
нищо няма да се остане. И какво да правим? Да седнем и да, да им се радваме, така ли? Да им се радваме, да пляскаме. Това ли искате вие? Добре, ясно. Госпожо Илиева, вие крадени сте на фришоп. Ма не, понякога и вие сте минавали през фришопове. Виждате, най-добър е зареден, да ви кажа аз, защото ако се интересуват. Най-добре е зареден бургаския фришоп. Там е денонощно работи. И, да, и сега... Другото от Бургас до Москва се пътува на ефтино. Да, и там е пълно... Има чартери, да. Там пътуват и руснаци и не са много ефтини. Само да ви кажете къде са камерите. Не, а сега, тук е много важно сега. Един опитен посланник знае, че се следят с камери. Той е следен. Цял живот е следен с камери, нали? Но кой знае, ако тя ги е фиксирала тия камери, защото те не са кой знае какви сложни камери, те могат да се видят. Просто човек, ако погледне, и в бакалията вече има камери от всякъде. Но това е разсеяно, както твърди, да си разсеян до такава степен, че да излезеш телефон, па изведнъж след 3 дена да те хванат, според вас как може да се тълкува? Изобщо не искам да тълкувам този казус, защото ама той защо е срамен. Ама защо има една група, която прави неистови опити, за да оневини такова? Самите евреи, които са е назначили там, я махат, защото те имат явно по-убедителни доказателства. Та глава дървена, дето ни се обажда тук, той не мога да го убедиш. Но както виждате, те дали посъветвали се да си подаде оставката и никакъв коментар. А не търси той, примерно, еврейски заговор, защото па някой може да се гледал в мястото. Това е много странен. Която тя представлявала във Варшава, не е случайна. И нейното влияние в световните дела също не са малко. Но неприятен е случая, крайно неприятен за имиджа на държавата ни, удар върху нашата дипломация и кадрите. И колкото повече се дълбае в него, толкова повече се създава негативизъм в нашето общество срещу тези между професионалисти. Между другото, господин Желев си спомня, не знаят точно говорили какъв е случая. Да. Тя запази все пак някакво достоинство, че си била признала вината, че си платила глобата и за сега се отдава на мълчание. Може би това беше най-добрата реакция. Чакайте сега, господин Желев, помните ли тук ние Американски еврейски комитет, често пъти сме го обсъждали, защото той е една много влиятелна организация, особено тук за нашите аборигени, които само като видят $10 и се напикават от кеф. Та тия бяха доста близки с господин Станишев. Помните, като беше премиер, те дойдоха подтикнати от евреи, които си искат тук абсолютно законно, според мен, реституция на имоти, които са техни. Обаче те по едно време апетитите им пораснаха и почнаха да искат не само земята, ами почнаха да искат и сградите върху тази земя. Става въпрос за хотел Рила. Помните, дойдоха да си иска директно хотел Рила, обаче на мястото на хотел Рила е една друга по-голяма акула там, която държи едно казино. Та те, за да не му развалят и на него, така да се каже, хатъра на този голям олигарх български, решиха да им дадат етаж от Министерския съвет. Виждате ли какви сме готини ние? Над последния етаж там на ЦУМ, дето са тия етажите, господин Станишев го даде на тия реститути вместо земята под хотел Рил. Та този комитет явно има страхотни връзки, за да назначи госпожа Поп Тодорова, но тя не била, тя била още, как беше, иде. Как се нарича? Да, временно. Временно изпълняваш и се борят там за мястото. И сега тап макате, да не би па нещо там да има някакъв заговор. Ще питаме, аз другата седмица ще поканя трима известни и видни евреи тук, за да разсъждаваме за политиката, тайната политика на не само българските, защото българските са по-явни, но на американските евреи, на българска почва. Те са важни, защото знаете, там е и Сорос, там са и международни организации, там е и тая Америка за България, пари се леят тук, не се знае кой на кого, какво дава. И накрая изведнъж се оказа, че всички са се устремили към едно единствено нещо, така наречения Мамон Бог, Мамон Богът на парите. Добър ден, заповядайте. Да, Марчев съм от Шумен. Да. Поздравления първо на очарователната дама, след това и на останалите пергиши. Кажете, да.
Да, на времето, като бях студент, значи преди 50 години, съм се превъзнасял по история на дипломацията. Превъзнасяли си, добре. Си казал, когато има някой такова заплетен проблем, както сега в случая македонски, лидерът най-добре постъпва, когато си затрай, когато си замълча. Тъй, че в момента одобрявам мълчанието на нашите, дето се спотайват. Другото, което имам да споделя, да кажем по дето Ердоган, дето каза за стратегик дерелик Любомир Желев, сега там казва, Турция е взимала и одобрява, той е дето взимали половината Кипър. Сега според мен, и аз половината книга я прочетах, съседния още 5-6 острова ще вземе от Гърция, това е цялата работа. Така, била ли ние да жалим за гърците, за гръцките 5-6 острова? За нас, България, той си купил там. Ело, Шумен е бил, купил е, бил е заел бирената фабрика, алюминиена, земя там с подставени лица са купили из Дилюрмана. Тече, благодаря за внимание. Благодаря ви. Вие сте радетел на Тодор Живковия тогава стил да се снишаваме. Виждам, че сте за снишаването. По този начин Живков остана сумата и години на власт. Само, че сега динамиката на събитията в Европа и света не позволява такова дълбоко снишаване и замразяване, както има на някакви фантастични филми, че като ни замразат, ще се събудим след 100 години пак на власт. Няма да стане тази работа. Няма да намериме на кого да управляваме тук. Добре. Това е за Шумен и хубаво. Господин Желев, кажете за последните събития и спорове между Турция и Германия. Много е дълъг репортаж. Гледахме тук вчера, гледаха Теодор и вие сте го направили. Скажете с няколко думи последните развития на скандалите между Турция и Германия и то точно на каква тема беше, освен журналиста и други някакви истории. Видяхме много остро изказване на външния министър, който едва ли не обвини Германия, че е фашистка държава. Интересно е, ще успее ли госпожа Меркел след такава една оценка да отново да сложи майчинския си вид на лицето и да отиде да се мазни на Анкара? Меркел вече почувства промяната в Германия. Мартин Шулц набира скорост и има вече 4% по-голямо обществено одобрение според някои анкети. Там всеки прави анкети. Аз, което знам, 4% води пред Меркел. До 24 септември има много време. Меркел наблюдава какво става със съседна Франция. И трепери от страх, че ще последва съдбата на нейния приятел Франсуа Оланд и ще отиде на бунището на политическата история. Какво ще направи на първо време тя с другаря Ердоган? Нашия любим ръководител. Ердоган и Меркел ще бъдат последната халка на тази поредица от конфликти, гафове и открита психологическа и политическа война. Решават се въпросите на ниво министри, на ниво посланици. Германия, не само заради Дениз Юджел, журналиста на Die Welt в Истанбул, ами заради шпионската мрежа от подривна дейност на турските имами, конфликта започна от там, господин Солаков. Юджел е на 27-ми арестуван февруари, а 15 февруари вече гърмеше шпионския съд. Юджел гражданин ли е на Германия? Да, двоен гражданин. Двоен, да. Е, това е, ние винаги сме изтъквали да внимават и нашите двойни граждани в Турция, че ги чака това. Кажете, няма спасение, да. Преди това една шведска журналистка беше фаната в Диарбакър 3 дена и се губят, също разследвана по подозрение, че го казала подкрепа на международния тероризъм на кюрдите. Една холандска журналистка, много известна, последва същата съдба. Холандия се надигна. Господин Аврамов, вас няма ли да ви арестуват турските тайни служби? Вие също се интересувахте от кюрдския проблем на време. Ма не, те могат да дойдат тук в София да ви арестуват. Аз няма да се очуда, ако вече ви чакат. Отдавна те трябваше да ме арестуват още, когато дойдат в партизанските бази. При тази държава нашата, аз няма да се очуда, ако не ви приберат тук с някой камионет. Освен това, доколкото ми известно, аз имам дебело досие в турската разузнавателна централа МИД. Ама вие сте опасен елемент. Така, сега. Кажете. Германия каза, стоп на нахалството политическо. Германия не е терен за предизборна пропаганда на една чужда държава. Толкова
Не е терен, не е арена. Да си... Така... И сега... И сега, дайте да конкретизираме. Какво може да направи нашия президент, за да подкрепи Германия? О, или нашето правителство? А кой смее да се обади, господин Слако? Ма той се обади, каза Османско иго. Направо, добре, направо бе, скок. Исторически скок от Плевнелиев до Радев. Да. Адмирации. Браво, за първи път се казва да. Османско иго. Браво. Пак не го каза робство, да избягна робството. Да. Да. Добре, добре. Обаче... Е, то е Османско. Добре, че не казах, Османско. Е, Османско е. В интересна истина. Турция не е имало тогава. Да, така е. Турска нация не е имало. Да. Така, че Турция, много турска нация. Много точно. Турция е имало, само че не е нация. Да, да, ама ето сега, вижте сега. Нашите политици, е имало, нашите политици правят, като както беше казал Ленин, една крачка напред, две назад. Той не може да излезе извън контекста. Като каже нещо, той трябва да се услуши, някой да му каже османското. Това е много модерно в Турция. Внимавайте, защото като кажете османско връщане назад, няма османско иво. То ми Османската империя вече е възстановена. Даже има Османлъ, спор вече, нали? О, там да, такива отбори, които се казват османски спор. Това беше абсолютно забранено на времето. Даже Османската банка беше накръстена от Оман, за да е по-френски, за да не дразни хората и накрая закриха. Да. Ама нашите трябва да знаят, защото може утре да му се скара Ердоган на нашия президент. Разбирате ли ме? Аз ме е страх за президента. Има и съветниците, които има. Ще има реакция. Кратичко, казвайте. Сега, притесняваме факта, че Турция има изготвена програма за пропаганда на референдума и в зад граница. Нали, Германия, Австрия, там Холандия са само халка от тая верига от мероприятия. 1 400 000 са тези на територията на Германия, които трябва да гласуват на този референдум. Така, ние имаме едно покритие от Евронюс, да видим... Дайте от Евронюс покритието, номер 3. Кюрдите показват, че ще гласуват с не и как... Привържениците на Ердоган и в Германия, и в Турция, и в Австрия казват да. И аз ще покажа на нашите зрители един знак. Точно така. Ето, кюрдите се осмелиха, събраха 100-150 души, те не останаха вече при тях ръководители. Всичко е в затвора или в емиграция в чужбина и търси политическо убежище. Ето ги достойните хора на кюрдски народ осмеляват се, но не на площади и митинги, защото ще ги потроши полицията, а в закрит салон. Няма там нито един депутат, нито едно лице на кюрдската партия. Тя е обезглавена. Обезглавена. И в същото време ще видите на Ердоган митингите. Обаче, показвам... сега няма да се види. Нека свърши. Ето го бащицата, диктатора. Вече му подарят портрети. И понеже има звук, казвам на нашите зрители, знаете ли, че вчера се състоява в цяла Турция премиерата на филма. На филма Рейс. Рейс означава фюрер, водач. Това е бащицата Ердоган, който... Най-точната дума е вожда. Да, да. И в същото време е един друг филм ще бъде пуснат. Код АД СРМ ли беше? СКР. Кодово име СКР. Там всичко е... За преврата, да. Преврата, как подготвят заговори. Нормално е. Утре ще го излъчи някоя наша телевизия. Но, момент. Некои наши сериалчи ще дойде до тук. Нашите зрители сега добре да видят. Какъв е знака, с който Ердоган призовава и в Европа, и в Турция да се гласува с да на референдума. Вижте добре ръката ми дясната. По-рано фашистите на сивите вълци показваха вълчата муцуна. Да. Сега е това. Знаете ли какво е това? Рабия. На арабски това означава 4. Рабия, Ердоган като активист и идеолог на мисулмански братя и в Египет, той затова толкова плаче за съдбата на Мохамед Нурси, моста Рабия, където започнаха безредиците и мисулманската революция, където загинаха от ислямския тероризъм на Мурси, подкрепен от Ердоган, стотици египтени. Така, ето го знака. Браво, мерси, чудесно. И това означава, пак да ме види публиката, зрителите, Рабия 4 на арабски. Тек Байрак, едно единствено знаме. Тек Девлет, една държава. Тек Милет, една нация. И четвъртото какво беше? Халифат.
Не, не е халифат, не го казва. Става, просто това е целта. Все едно, че слушам... А, тек милет, една нация. Все едно, че слушам Джордж Ганчев. И той му беше такава програмата. Значи ние си имахме ред тогава, още на времето. Джордж Ганчев. Едно знаме, една нация, една бог, държава. Един бог. Нали помните? Това е още... Това откъде идва? Това от фюрера ли идва? Не, това идва още от Зиелхак. Това е бащата на пантюркизма. Не, това при турците, да, ама тук при Джордж Ганчев идва от някакъв друг тертип. Джордж Ганчев, не. Той е от американско. Може би е при американците така. Ататюрк също възприема това на Зиелхак. Аз исках да допълна, че Ердоган е принуден да се обръща към немските турци, както се казва, защото последните проучвания на общественото мнение, социологически агенция в Турция казва, че е 50-50, т.е. 2% е разликата, като водещи са тези, които ще гласуват с не. Толкова за турската тема, тук замириса на калеври от Капала Чержа, запускаме зрители и минаваме на други теми, европейски, ако обичате. Добър ден! Добър ден! Господин Славков! Кажете, слушам ви! Сега, искам да кажа две неща. Mm-hmm. Първо, за Елена Поп Тодорова, безспорно е откраднала. Зато и ми е две мнения и няма. Но много ме озадачи защо руските медии така масирано се нахвърлиха върху нея. Според мен, значи има нещо... Ми защото аз ще ви кажа. Защото на времето тя беше българо-руски агент, а сега американски. Те за това. Толкова ли не мога да схванете? Тук работиме с агентура. Ако не сте чули, поне тук, като слушате това предаване, ние мога ви посочваме агентура, агентурни подходи, как се подготвят. Тук сме се събрали един отбор агенти, така че може спокойно да минете курс. Без да ходите в университета за библиотечно изкуство. Възразявам. И как? Ти не си ли се движила сред агенти? Айде, моля ти се. В случая, може би, да. Ме, дай да се правиш на скромна, не се прави на скромна. Добър ден, заповядайте. Ало? Ало? Да. Кажете, ако обичате. Добър ден. Добър ден. Аз да ви кажа, исках да питам, бете. Едно време имаше някакъв хубав род Поп Тодорови в София. Евгений Поп Тодоров имаше един художник. Да, дали произхожда... Не мога да ви кажа, не мога, не знам. Къде, но да ви кажа, сега, те се издебнали, знаели се кое е и се изчакали полските власти. И защо пък полските власти ще е дебнат точно не е според вас? Друга конспирация. Ами защото сигурно имало и други такива случаи. Които... Ами между другото, искам да ви кажа, аз преди малко казах, ама майче мина покрай ушите на мнозина. Тя не за първи път се е уличавали в клептомания, поне твърди някои дипломати твърдат. Да. А, болес. Да. Да. А аз пак ви казах, оставете Поп Тодорова, тя все пак е, така да се каже, вече в резерва. Вижте ги, има в Южна България на една от големите партии водач на листата е човек клептоман, хващан, краде и то от държавни институции, известно е с това, лекуване и въпреки това го сложиха да оглави листата. Ами, значи, и ще го видим и в парламента. И като почне да краде туалетната хартия, която се оказа, че е най-ценното нещо в парламента, ще се чудиме откъде им е дошло. Разбрахте ли за какво става въпрос? Вие щом си казвате, че сте от държавна сигурност. Аз не си казвам, че съм от държавна сигурност. Значи, имаше едно време един принцип... Аз не си признавам. Кажете, да. На държавна сигурност имаше такъв принцип, точно такива хора да се използват с... Така беше, така беше. Всички, които имат някакви примерно, дефекти... Не можеше да стане съдия човек, ако има някакви да, наследствени заболявания, такива шизофрения, нещо подобно. Е, има какво да правиме. Сега вече виждате, че дори в парламента никой не ги проверява за... Не бе, сега тези хора станаха търсени много, бе. За психическо състояние. Ще извикаме доктора Илиев най-скоро време да разкаже какво се прави с такива хора. Кажете, господин. Поне стана дума тук за клептомани, българи и така нататък. Хайде да разведим и да сложим край на това. Буквално онзи ден в Испания, в град Леон, една масирана компания от 120 души българи празнуват някакво в рождени дни и кръщаване на двете си деца. Дават капаро 900 евро. А, това е много сладко. Така. Румънци. Ама хитро. Ама изкараха ги, че са български граждани. Ами, румънски, ето тук е бюджетно. Моля ви се, турците така го пишат. Някои други, турците ги изкараха.
А турците пишат, че това са български граждани, ясно, които са качили турците, на луксозни коли и напуснали ресторанта. Да. Много хитро да го кажем на зрителите. Това е група от колко души беше? 120 души, които дават капар от 900 евро и он е испанец. Казавате, тук ще падне ядене, пиене, да, гювеч. Тия наистина ядат, пият, това е, правят сметка над 2003 и си отидат. Другите агенции ги казват, че са били румънци. И румънци са, поне така пише. Да, както да. И да са наши, хубав номер. След това, след това. Кажете, Желев. Е, това исках да кажа. А добре, да. Аз пак казах, от външното министерство, като фанаха един, че продава цигари на женския пазар, казах, то младо момче, фанахме го тук, ама го пуснахме. От външното министерство една се обличаше гола и се снимаше... Чикаго, консулката. Да. Един посланник в Америка, в Франция, Италия, ходи пред банята и си подбира момчета там, хомосексуалист. И него го оставихме. И той води лист. Е, какво искате са Поп Тодорова? Тя дори, ако погледнем, Поп Тодорова е най-невинна. Дето се казва. Тя Зорка знае. И Зорка би откраднала, ако е такова хубаво кремче. Сигурно не. Ама аз четох подробности за това кремче. Страхотно било. Значи за 5-6 години напред би изпълвало бръчките. Е, търси се човек, на Герлен. Че да не правим, да не правим реклама на французите. Взимайте самолета за Варшава. Не, тя го има и на нашата. Бе. Спокойно. Бе. Аврамов. Вземи една турба и вземи една за Бургас. Тук нашия фришоп много трудно го отварят. Защото ние имаме летище голямо, ама то непрекъснато се говори кой ще го купи. То празно. Летището има само 4-5 часови пика и след това е сутрин. Ако отидете на нашето летище, няма никой. Но има реклама на турските авиолинии. Е, турските авиолинии. Огромна реклама. Добре. Ало. Пригответе анкетата на Теодор. Добър ден, ало. Аз сте глупаци да ви ба майката. Айде бе. Тебе те чакахме. Без тебе не върви играта. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Казанлък. Казанлък се отчете, пишеме Казанлък. Добър ден, ало. Добър ден. Много весело става в студиото. Да, естествено. Такива зрители. Това е, зрителя е, как да ви кажа, най-малкото зло, което може да ни се случи. Горката жена Елена Поп Тодорова, тя явно е клептоманка, явно е болест, но проблема не е в нея. Проблема е в тези, които слагат подобни личности на върхови места. Проблема е в това, че тя е фурнаджийска лопата, че един път в едни условия преводачка на Тодор Живков, руски агент и така нататък, после се обръщат. Това е ужасното. А това, че е клептоманка, е... Нали, да, никой не разсъждава. Защо госпожа Поп Тодорова беше пратена два пъти? Това нещо недопустимо в практиката на дипломацията, не само у нас, но и по света. Два пъти последователно, един след друг, да отидеш на едно и също място посланник. Това никой не си го мисли. Защо е станало така? Защо другият воайор, американски паси, играеше с нея комбина и каквото му каже от Вашингтон, това правеше... Защо един друг посланник отиде също? Имаме такъв прецедент, господин Райков. Той два пъти беше посланник в Париж, нали? Тия работи не се вече. Защо ония господин Тафров, за който преди малко споменах, го въртат само между Париж, Италия и това? Кой го върти? Защо го върти? На кого служи? Едва ли на нашите служби? Защото нашите служби са, дето се казва, с постоянно затихване. Ами мога да се опитам да ви отговоря, защото явно се имат някакви слабости. Един клептоман, друг си има нещо друго такова, което никой не го знае в тъмната страна и са много лесно манипулируеми. Тях, да. Да ги... Това е истина. Еми това е хубаво, значи, за някой... То номер може да си живееш сладко в нашата действителност. Ами кажете, не си ли живеят сладко тук 25 години на гърба на нашата горчевина, един куп хора? Да, благодаря ви, госпожо. Между другото, в Франция не останаха, господин Желев, кандидати за президент. Всичките са изправени пред съда. Господин Слаков, помните, още преди един месец... Не, на второто ниво даже ще вие се класира. Тогава ми казахте, дайте сега да не говорим за Франция. Да, сега дайте да говорим. Ама, моля ви се. На 11 юни там трябва да има парламентарни избори. Да. Президентските избори са само предверието и предвестника анонса. За това толкова много. За скандалите, какво да ви кажа? Днеска на големия площад срещу Айфеловата кула Трокадеро, у нас му казва Трокадеро, Франсуа Фион свиква митинга на живота си.
ако има по-малко от 50 000 души, както той се е заканил, той, въпреки обещанието, че няма да се отегли, че няма да избяга от борбата, ще има сериозни последствия за неговата кампания, тъй като плъховете вече почнаха да напускат потъващия кораб на републиканците. Това е партията на републиканците, Фийон. Говорителят... На Саркози партията. Да, така. Говорителят на личния говорител на Франсуа Фийон подаде оставка. Той се казва Тиери Солер. И ръководителя на предизборния щаб и на кампанията също вчера го предаде и напусна. Той се казва Патрик Стефанини. Ковчежника на партията също е напуснал. И изобщо разпад заради... Така, сутринта прочетах... Сега ще кажа аз нещо, което много ме очуди, защото във Франция явно има точно законодателство и точно определени правила, по които съпруги, дъщери, синове могат да вземат пари от държавната хазна, когато техните патрони са в властта. Господин Аврамов е бил депутат и ще ви каже, че у нас е редовна практика фиктивно да се дават от уния там, какви бяха, освен заплатата, господин, как се наричаха тия пари? Протоколни. Две трети, дето се даваха. Сътрудници. Избират се, аз ги знам, те дори не се и крият. Една сюрия депутати са си назначили синовете, дъщерите, жените и даже... Понякога, като им се обаждаш по телефона, се обаждат те. Не, вече го нема депутата. Оня, как се казва, човека, който взима парите, се обажда. Много странно. Как в нас това е ненаказуемо и бих казал допустимо, пък тъпите французи, дето казваме, дето са създали модерната политика, така се излагат, господин Желев. Не, там проблема е, че тя не може да отчете дейност. Не, че е получавала парите. Те са правили обиск. Толкова ли не... трудно да се отчете така, дейност? При това и двете му деца, син и дъщеря, са получили 84 000 евро, също да. За абсолютно нищо. Но, господин Аврамов, прав ли съм за нашите депутати? В известна степен, да. Не всички, но, да е. Всички назначават. Естествено, не всички. Сега, това но е, фиктивно, става въпрос за фиктивност. Не, има... Да, нали става въпрос, Зорки, ти също си била парламент, не мога да не ги знаеш сега, тия хватки. Сега има то щатни... съществува и това е законова практика. Има щатни... Да, не се забранява. Да. Ма ти мога да назначиш цялата си фамилия вътре. Зависи не. От личните качества на съответния депутат. Сега ще почваме да спориме за личните качества. Не, казвам ви, защото наистина той е прав, че има и такива, и такива. Има щатни и нещатни сътрудници сега. Ама чакайте сега, нали имаше по-ново време в Министерския съвет, не мога да работят едновременно мъж и жена, па тук в парламента цялата фамилия мога да работи. Те не са на щатни длъжности като сътрудници. Еми, значи трябва да се направи нещо, събранието трябва да... Нето законодателна инициатива в следващото Народно събрание. Защото ще стигнем на този резил, на който е стигнал Фион. Това е правилник на Народното събрание. Ами правилникът, това така е насочен правилникът, че ако могат повече мангизи да се взимат. Така както иде. Кажете, господин Желев. Сега има вече и гласове. Ален Жупе, който също бивш премиер и който е от партията на Саркози, там на републиканците, и който загуби последния тур дебата с Фийон. Макар че казва, аз няма да се намесвам, нищо чудно, защото срока е още 10 дни за кандидатурите. Силена натиска да, върху Фийон да се отдели. Да, и Ален Жупе, евентуално бившия премиер. Но има вече и дебати, господин Солаков, как Конституционният съд, там го казват Консей Дета, Консей Конституционел, което е Конституционният съвет, както и да е, обсъжда вече възможността да бъдат отложени изборите, защото там има един член, мисля, че беше 11-ти от Френската конституция, който казва, в случай на смърт или невъзможност да изпълнява ролята, функциите си на кандидат-президент в кампанията, изборите могат да... Президентски могат да бъдат отложени. Тук тълкованието е, нали, Фийон, слава Бога, не е починал, обаче дали правосъдието му създава изкуствено пречки да участва в предизборната кампания. Има... Там има конспиративни теории във Франция. Едва ли не Оланд ги атакува всичките. Естествено. Ами кой атакува Марин Ле Пен? И кой подкрепя нарочи от финансовия експерт и бивш финансов министър Макрон, който, нали...
Англосаксонската връзка. Естествено, сега цялата кампания е в неговата подкрепа. Той създаде буквално преди 20 дни, той беше непознат на Франция, Ла Марш, движението, нали, в поход напред, както и каза, женен за бившата си учителка, която е с 24 години по-възраст от него, и никой не обръща, но за Франция това е... Но за Франция... Има и други слухове за него. Е, именно аз, ти ми изпревари. Че бил също от тия, дето господин Слако, говорите край банята, дето... Ма чакайте, вие... Ема няма какво чакате. Това е Велика Франция, бе, каква баня, бе. Не. Каква баня, бе. Това са академии за висша политика. Всичките тия са завършили. Докъде сведохте вие до банята? Не, това го пишат френските медии. Сега ще видите медии. Видео от банята. Дайте Теодор, който обикновено шари около банята. В Македония много става сериозно положението. Масови протести. В Румъния масови протести имаше съвсем скоро. В Турция може да се каже, че една диктатура се заражда. Въобще смятате ли, че Балканите стават едно много несигурно място? Не се безпокойте, България ще оправи работите винаги. Как? С намесата си. Е, как ние ще оправяме положението ние в Македония? Винаги оправяме работите. Не се безпокойте. Да. Ако не, бате Бойко ще ги оправи. Не се безпокойте. Да. А не смятате ли, че в Македония все пак има българи и те могат да пострадат от тази нестабилна политическа ситуация? За българите, за какво мислят македонците? За българите питайте само македонците там. Такъв отговор мога да ви кажа. Еми, сред някои македонци не е добро отношението към българите. Ето... Не сред някой. А там, като отидете, слушайте внимателно какво ви казват. Същите мнения, които има в Македония за нас, така и у нас има за Македония. Те са уравновесени. Да. Ами тогава положението става... Искам да ви кажа защо са уравновесени. Защото границите са ги правили не българи и не македонци. А кой? Всичките велики сили. Японец е делил границата на Стризимировци. И оттам си изведете извода, защо е така. Не знам, може би. Застрашени ли са българите в Македония? Не знам. Да или не, не знам. Не следите ли по новините какво става? Ето са сериозни проблеми политически в Македония. Но, да, те ще се оправят. От малка държава се оправят. И ние също, и ние също, да. Значи македонците винаги са претендирали, защото тази страна, нашата България, е тяхна била. Не знам каквото става точно там, но мисля, че навсякъде има такива проблеми. Просто, да. Повсеместно целият свят се променя ли? Нямам идея. Просто знам, че нещата отиват много на зле. Някъде съществува криза, някъде не. Нещата са проблеми навсякъде. Просто въпросът е как ще си подредиш ти сам нещата. Ами България е заобиколена от една страна с държава, която не е членка на Европейския съюз, друга членка на Европейския съюз, която не е, нали? Гърция е членка на Европейския съюз и Румъния. Значи три страни около нас не са членки на Европейския съюз. Това е така, защото най-вече за Гърция мога да обясня, тъй като аз съм живял там. Гърците принципно нямат нужда от това да са в Европейския съюз. Доколкото знам, те дори и заемите са си изплатили вече, наскоро, и те нямат нужда да са в Европейския съюз. Точно Европа не може да живее без Гърция. Те не могат да си го позоват това нещо, да загубят Гърция. Ама аз знам, че заемите на Гърция са милиарди. Милиарди са, да, милиарди, може би 2-3 милиарда бяха, от които най-малко половината са изплатени. Най-малко. Е, добре, българите, какво да правим в тая обстановка на тия Балкани? Еми, може би като едно време, новите 500 години, или излизаме на улицата и почваме както една Румъния, както Гърция и така нататък. Протести? Протести, само единството е начина на успеха. Ако всички бъдем взаимни и сме единни, както всички си говорим вкъщи на масата, че това ще направим от утре и така нататък, излезем на улицата и го демонстрираме това нещо, както сме го правили неведнъж. Мисля, че нещата ще се случат. Ами, какво да кажа, то си проличава, че този балон рано или късно гръмва. Ами, този, който ни се налага толкова години изкуствено, фасадно уважение, фасадна така севдо интеграция, севдо демокрация и още не знам какво. Това лицемерие си показва своето и хората го осъзнават,
и много така осезаемо го усещаме. Виждате какво се случва. Една близка на нам държава, Македония, ако щеш и Сърбия, ако щеш и в Съветския съюз, Украина, хората просто се надигат. Не искат. Ами в Украина има българи и в Македония има българи. Те застрашени ли са? Ами, ако кажа не, това означава да не съм в час или по-скоро да си измислям и да се правя, че нищо няма. Напротив, застрашени са и то така доста солидно, защото в края на краищата те са там на тази територия и доколко така усещаме чисто балкански, войната е на чисто етническа основа. Нали, на Македония особено точно това ни показва. Виждате кой спечели изборите в Македония. Ами въпросните албанци. Нали, албанец реално и тук е въпрос на, не знам дали мога да кажа, интегритет. Или по... Те май по едно време искаха даже нещо там да се отделя част от Македония за албанци, така ли? Ами, виждаш ли какво се дължи Косово, по какъв начин е създаден точно от една искра на етническа основа, от една, ако така не ме лъжи памета, от една сватба между косовски граждани и албанци. И оттам тръгна това разделение. И ако трябва да съм честен, ние тук поне в България нямаме такова разделение. Там може да се види и може да се усети и чисто на религиозна основа. Там е голямата заплаха. Ами ви кажа, не съм чул. Аз знам за скандала с паметника, но това, което става в момента, не ми е. Не знам, не слушам новини. Уважаеми зрители, видяхте какво се случва около българския Майдан, около банята. На място за фатални за родината събития, но дано Теодор изчопли нещо интересно в бъдещите си така набези, за да спечелиме ние някоя телевизионна награда. Няма да съм печелят разни идиоти само там. Да се върнем обаче на последните събития. Първо в Щатите, много кратко. Господин Желев, там президент Тръмп, онзи ден обвини вече, той се чуди срещу кого, нападна и бившия си колега Обама и го нарече някакъв шпионин, който го е подслушал. Какво се състои тази вече съвсем игра на шпиони, както не на тронове, а на шпиони? Ами, може и от... Дайте видеото, да. Да, имаме покритие. Ами, последният скандал, след като... съветника по националната сигурност беше принуден да подаде оставка заради уж скрити някакви разговори, нелегални с руски представители. Сега на прицел е новия главен прокурор, който е министър на правосъдието. Ето, виждаме го, как полага клетва. И така... там спочнаха да се сменят много бързо. Тук назначил, тук го махат. Ама господин Солаков, това е кризата в Щатите. Щатите никога не са били в такава ситуация. Еми ето вчера в Калифорния, в Бъркли, а там е един от най-известните университети Бъркли, повече от 400 души са се млатали с камъни, тояги и какво ли още не, има ранени в болница. Ако се обади Джугашвили, ще каже, че това са хора на другаря Путин. Ей, тоя другар Путин до къде стигна? Тук показват срещите му с Кисляк, посланника. Да, какво става сега? Посланник, който е обвинен, че е шпионин. Те всичките са шпиони там. Чакайте бе, един посланник, ако не разговаря с представители на опозицията и на управляващите всеки ден, ми тя Мария Захарова каза, ако той нямаше активност... Мене много би е чудно, като беше у Орик и разговаряше с всички, що не го наричаха шпионин тук у нас? Изобщо сега Рубин и така нататък. Вика, той, ако на ден няма поне 4 срещи с бизнеса, с културни среди, с външно министерство, с Белия дом, с Конгреса, някой... Аз казах на времето, че се връща епохата на Макарти, където по подозрение могат да те изфърлят от работа. Дори тогава и Холивуд беше... Само, че Холивуд беше на обратната, на демократичната страна. А сега не знам вече на коя страна Демократите в Сената
са организирали подписка да го да правят заслушване и той да разкаже за контактите си. Тоест, създава се оная комисия от 48-9 година на МАК. Която се Маккарти, да. Комисия, сенатска комисия за разследване на антиамериканската дейност. Точно точка. Така. Кажете, господин също... Абрамов, кратичко, да, че нямаме време. Кратко, да. Аз мисля, че демократите скоро няма да се примирят за загубата на президентски избори в Америка. И второ, големата олигархия, големите транснационални компании също няма да простят на Тръмп това, което той иска да направи с американската икономика, защото ще бръкне директно в техните джобове. Така че и двете, от двете посоки, от олигархията и демократическата партия фактически насочва ударите се на Тръмп. Едното е уради на другото. Разбира се, да. Те насочва. Оттам идва цяла тази история, която е инспирирана вътре в Америка. Америка се балканизира, да. Забелязахте ли? Тия неща, които си бяха характерни за байганилските Балкани, вече се абсолютно пренесоха нагоре. И може ли една последна клюка? Може би на раменето на нашата емиграция. Кажете. Последна клюка. Знаете отношението на Тръмп към медиите, тия, които са против него и такова, и която има една Fox News, която най-го подкрепя. И не случайно, вчера той е назначил една журналистка, една хубавица, Хизер Нойерт. А той разбира от жени. За... много. Прес-секретар на Държавния департамент. Това е говорителя на външно министерство. Да, но не почна с обличие и снима като нашата от външно. Помните ли? Това е отговора на Лила. Именно. Имаше една Лила. Знаете ли там каква красавица? Мария Захарова. Да. Лила, дето се събличаше и за награда я пратиха някъде консул за съблича далече из Африка. Беше едно дете там. Зрител, добър ден. Заповядайте. Ало. Ало. Кажете, кажете, слушам. Господин Чолаков. Да. Само искам да изкажа моите възхищения лично от вашата обективност. Не, че навсякъде сте отличен, но разглеждайки, примерно ще ви кажа, положението вътрешното в България, пише ви не 6, а не 6 с 10 плюсов. Лей, какво ще ви правя? В принцип, действително, съм възхитена от вашият от вашите анализи. Е, някъде има някъде, дето малко не съм съгласна, но то са по принцип, че като ви сложа на тиглюката, натежавате много. Благодаря, госпожо Илинска. Радвам се, че все повече се възхищавате. Брекзит, зорки, да почнем с Брекзит. Казаха, че бъдещето на българите на острова се влошава. Започнаха да се слагат някакви фантастично близки срокове, ако иска някой да остане в Англия, да побърза до 15 март, вече не остана време, ако иска някой да се установи на острова. Така ли стоят нещата? Ами, настроението на английското общество и съответно съобразяването с тези настроения на от Тереза Мей е... Нашия Бранко да се обади. Ей, Бранко, обади себе да кажеш какво става. Те ще вземат и изритат тебе от хотел Хилтън. Ти много го даваш там, сигурен, ама ще вземеш. Но тези процеси са в пряка връзка с преговорите, които ще протекат и много тежки с Европейския съюз. Англия, т.е. Великобритания, няма връщане назад. Тя избрава този път и тя го избрава съзнателно. Гласуването... Добре, тази изолация, самоизолация на Англия, докъде смятате, може да доведе? Че това е самоизолация? И добре, все пак е, тя ще се скара... Великобритания, според мен, има друга стратегия. Госпожо Илиева, тя ще се скара с всички членки на Европа, ако въведе това законодателство. Аз мисля, че няма сметка да се скара с Брюксел. Ма нали знаете какво става? Там има заварени. В европейските страни па има английски граждани, които па ще трябва да бъдат изгонени. Разбира те се, са над 100 хиляди, разбрах. Разбира се, това е нещо като Мексико и Съединените американски щати в момента. Извинете, винаги мислете практично. Помислете за тия английски граждани, които си купиха къщи при нас, по хотелите, в комплексите. Ние имаме бая голяма английска колония. Ами ако реши Европейския съюз да им отнеме тук правила, те ще трябва да ги изгоним. Ами, ако Европейския съюз постъпи по този начин да отговаря на удара с удар, това значи да се разпадне мене ми хареса решението на Европейския парламент да накаже Съединените щати, които продължават да ни бавят и да ни дават визи, като започнат да им въвеждат визи. Ето най-после нещо свърши Европейския. Господин, вие наистина искате да ми вземете мястото. Имате упорито желание да ме изтикате тук от това с участието на режисьорката Тайното конспиративно
участие. Кажете, господин Желев, сега. Брекзит. Брекзит. Това е поредната конспирация. Да. Поредната конспирация. Заразна е. Режисьорката, каквото и каже, точно обратното прави. Кажете сега за Брекзит вие. Ами, какво да кажа, господин Слаков, там камерата на лордовете преди 4-5 дена прие една поправка в закона, който дава възможност на Тереза Мей да отложи и я задължава датата определена края на март за почване преговори по член 50. Точно така. В същото време Жан-Клод Юнкер, великия... Да, накрая с него ще свършим, кажете. Премиер на Европейския съюз представи някаква бяла книга. Ние имаме покритие пред Дайте Европейския парламент. Дайте покритието и да говорим за Юнкер. Така. Да. От който разбрахме само, че имало 5 варианта, 5 алтернативи, 5 сценария за развитие на Европейския съюз след Брексит. Честна дума, четох много неща по това, но и авторите на тия неща, които аз четох, и те не са наясно какво е имал предвид. Ей, то е, дето само като види някой евродепутат или министър, се натиска да го мляска. Ама да вие сега прегръщ... искате и него да го пратите до банята. Чакайте сега, моля ви се. Моля ви се, не съм съгласен. Жан-Клод Юнкер ми хареса, но така. Ще ви кажа аз каква е системата. Системата е така наречения пест. 5 пластов сандвич. Добре. Абсолютно ти дават меню, което да си избереш. Първият пласт е остава сега, което си е, което е невъзможно, защото трябва да се има промени. Петия пласт е абсолютна федерация. Тоест, което ти кажат от Брюксел, също невъзможен вариант. Няма кой да го... Кой ще приеме тия решения? Остават трите вътрешни части и шунката на сандвича. И ние сме най-осредата, където за нас шунка няма да има. Изведнъж ще научиме, че както има ни сандвичи, ги продават с изтекал срок и с некои кашкавалче, това ще ни се падне. Ако ще, там пише, ако искаш, ако не искаш, минаваш на ниска скорост. Това е. Така. Ето, ние нямаме трети план. Сега определиха ни като автомобил с 5 скорости. А къде е задната скорост? Вие все за такива. Отивайте на банята. Господин Аврамов, финални думи. Не ме пращайте и мене до банята. Кажете вие сега. Аз мисля, че това е отчаян опит на Юнкер да спаси Европейския съюз, който явно се разпада. И войната, която сега тръгват да водят Англия и Европейския съюз, тя ще доведе и до това, до един пак ефект на доминото, вероятно. Те искат от Великобритания да плати 65 милиарда долара, като сума, която трябва да изплати за това, че напуска. След това започва войната за тези, които са европейски граждани и другите. Нещата са в отчаяно положение. И аз мисля, че Европейския съюз е пред... разпад. Ето сега, пак нашата роля. Ние трябва да кажем нещо. Нали, там. Аз чух вчера госпожа Кунева се опита да разкаже, но не мога да каже, ето виж, толкова печена, толкова въртяна там, тя не мога да каже каква да е нашата позиция. Въпреки, че журналистката я питаше, тя каза, това ще се обсъжда. Ба, кажи, какво мислиш, бе? Какво мислиш, бе? Какво мислиш ти? Ние не можем да приемем такъв план и това трябва да се каже в прав чакайте, текст. Чакайте, в някои точки има, което може да приемем. Например, да остане това фондовете да се разпределят поравно. Нали? Така, има един такъв вариант. Това е първия вариант. И така нататък. Да се сглоби един шести вариант, който да бъде. Ма няма да ни позволят. И затова ние трябва да се групираме с някои от тия страни, които ще протестират срещу тия скорости. А те вече са ясни. Те са ясни, Вишеградската. Да, и някои други, да. Ама те отдавна ни подават ръка от Вишеград. Ма не, госпожа Кунева се опитва да ни изработи. Тя вика, Дания е същата, бе, тя там подбира, ама Дания не е България. Норвегия е била същата, тя ползвала само единния пазар. Е с Норвегия, ама чакайте, бе, те они имат петролата с заряди. Разбира се. Тоест, нашите политици са толкова некадърни и нямат визия за бъдещето, че просто не трябва да очакваме нищо добро. Финални думи, да. Ето затова аз казах да коментирам Бялата книга, защото нищо не ми е ясно и защото всичко се основава на база на предположения в бъдеще. Ето, например, слушах ръководителя на представителството на Европейската комисия в София, един господин с фамилия Златев. Той беше гост на БНТ. Нито водещата, която е много ерудирана, така имам голямо уважение към нея, не беше наясно какви въпроси да задава и тя самата чакаше отговор на нещо, което не знае. И самия господин Златев, представител на Брюксел в София,
нищо не можа да обясни. Слушах 10 минути и превключих канала. Уникален парадокс, уважаеми зрители. Тук в това студио за на многознайковци най-после някой призна, че нищо не знае. Обаче, за разлика от нас, има телевизии, както каза господин Желев, където всичко знаят, всичко могат. Едни млади момиченца разговарят на високо така политически и технологични теми и затова вървиме все по-добре напред. Добавям и край. Толкова са запознати с международната политика, че телевизия BTV, централната емисия новини 19 часа в петък на 3 март, когато телевизия СКАТ вече беше казала истината за събитията в Германия и за конфликта, изписаха, че Германия отказала митинг на турския външен министър. Благодаря ви. Накрая искам да кажа няколко думи във връзка с едно мое изказване в предишно предаване, за връзка като казах, че от регулатора СЕМ има ръководител, който е бил, член на масонска ложа. Там са се обидили СЕМките или СЕМовете, не ги знам точно кои са, май че СЕМове няма много. И тук съм принуден да кажа, че техният протест е за това, че не е сегашният ръководител на СЕМ, човекът, който е масон, а бил предишният. Аз не казах тогава нито дали е сегашният, дали е предишният. Да уточниме, ако се е засегнал някой, си връщам думите назад, но не и думите, че масони управляват регулаторния орган и че политически зависими хора са в СЕМ и то са се развихри като Чапаев и Петка и точно в предизборната борба сега ни стягат, така да се каже, менгемето на медиите, за да покажат, че въпреки, че никой не ги бръсне за нищо, те са голяма политическа и еди класи и сила. Пак се извинявам, на който се е почувствал засегнат. Масонството остава, а пък дали е в сегашния или предишния СЕМ, едва ли някой от зрителите ще разбере и дали има някакво значение. Благодаря ви, уважаеми зрители, и на вас, уважаеми гости. Дочуване, довиждане, до следващата събота.